Днес сме на Шумен Фест 2026 и ще разпитаме гражданите на Шумен какво смятат за това събитие и как се прекарват. Коя е твоята любима рок група? Венче Семафон. Каква е за теб атмосферата на това събитие? Има хора, които слушат такава музика и аз много се радвам, че има такива хора, понеже аз слушам доста рок. Като цяло ми харесва, че рок сцената в Шумен специално не умира. Как се прекарваш на това събитие до момента? До момента ми е супер, кеф ми е. Коя ти е любимата група? Бранник, много им са кефя. Какво мислите за това събитие като музикант? Радослав се казвам, свиря на синтезатор на пиано. Шумен има нужда от такива изяви. Защо решихте да дойдете на това събитие? Уважавам всички организирани събития, които се организират в моя прекрасен град, който обожавам. И това е моето уважение към тяхната дейност. И второ, защото обичам всяка музика, която е и хитова, и не хитова, да я слушам и да си актуализира музикалната култура. Защо реши да се включиш като доброволец в организирането на Шумен Фест? Първо, аз съм представител на Общински младежки съвет и като такъв се боря за младите хора и вярвам, че такива събития ги сплотява, събира на едно място. И не само младите хора, и общността, като цяло целия град. Последвайте ни за още готини събития!